Здравейте отново, Никола Алев с вас и този път имаме възможност да отговорим на интересен въпрос относно AutoCAD и по-точно всичките параметрични зависимости в него, които се появяват и създават неудобство при работа. Отговарям на въпроса на една моя приятелка и колежка, която пита какво да прави с всички тези прозорци, които се появяват на екрана. Тук ще илюстрирам този проблем. Илюстрирал съм това с група от линии, които някои са перпендикулярни, други са успоредни. Ще копирам още един път за всеки случай, да има достатъчно геометрия на чертежа. И отиваме на менюто Geometric Constraints, което е геометрични ограничения. И автоограничаваме чертеж, за да генерираме такива прозорчета. Нейният чертеж е в такова състояние. Има много прозорчета, които и пречат да чертая удобно. Както виждаме, горните две линии, които са успоредни една на друга, не могат да се местят нот по нот, т.е. точките в края не могат да се местят, но ако освободим ограниченията, вече можем. Пак въвеждаме успоредност между тях и вече хващането на един нот позволява и двете едновременно да се местят, като запазват успоредността помежду си. И сега измервам разстоянието между тях, за да видите, че при това ограничение разстоянието се променя. Тоест, те не са офсетнати една от друга, те са просто завъртяни. Виждаме, че ту намалява, ту се увеличава и стриваме линиите. И сега, как да коригираме геометрия? Виждаме, че с хикчето в края може да се махват конкретни ограничения. Това не ги скрива, ги изключва. Завинаги, така да се каже, освен с Ctrl-Z да се върнем. При местене на един елемент цялата система се променя, защото те са обвързани един с друг. Ето, както виждаме. Всякакви засечки между елементите се осъществяват също. Ето сега, като преместим тази линия надолу, виждаме, че две от перпендикулярните линии се скъсиха. Което е много удобно от тази гледна точка, че спестява чертане. Но сега въпросът е как да премахнем тези прозорчета. Един начин е, влизайки тук, избираме обекти и избираме Hide или Screen, което скрива всички ограничения. Системата пак има ограничения, обаче те не се виждат на екрана. Другия начин е Hide All и Show All командите. Show All показва всички, Hide All скрива всички. И също така имаме възможност да изтрием ограниченията. Ако не искаме изобщо да ги ползваме, тогава трябва да може и да изберем обектите и да проверим дали може да се скриват, може да се пускат. Първо трябва да ги пуснем, за да ги виждаме най-добре. И Delete Constraints или изтри всички ограничения и ги изтръхме току-що. Сега те не само, че не се виждат, ами ги няма. Ето, както виждаме, системата се мести без ограничения. Това бях аз, Никола Алев. Пожелавам ви приятна вечер и успех в практиката като архитект.